Здравейте с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Рустин Георгиев търси коментар относно феноменалната кола на Ферари 2002, отвяла конкуренцията през 2002 година. Значи това, което веднага мога да кажа за този автомобил е, че според мен той беше най-добрия от цялото поколение суперколи, които Ферари направиха в началото на новия век. Мисля, че този автомобил беше наистина апотеоз и като аеродинамика, и като механика, и като двигател в целия този период. Да, и през 2004 година успехът им беше феноменален, но F2002 беше за първи път толкова потискащо добър автомобил на Ферари спрямо останалите, може би за първи път от 61-а година или някакъв такъв период от време. Конкретно детайлите, които са за него, мисля, че са разказвани, но сякаш това е така едно от единственото Ферари, което можем да наредим след абсолютно най-добрите коли, конструирани във Формула 1 за всички времена. Като Алфа 158, нали, 50-те години, като Мерцедес от 55-54-та година, Макларен MP44, Уилямс FW14 и това Ферари, не знам, може би е в топ Лото 79, не знам, топ 4-5 на най-добрите коли на всички времена. Естествено, плюс работата на Шумахер, плюс работата на Рори Бърни, на Жан Тот, на Рос Браун, на всички останали. Да, това бих така казал като някаква крайна оценка за тази наистина феноменална кола. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.